Добро утро от мен, Галя Крайчовска. Време е да забием ток в павето. Вчера нямаше футболни страсти, не се развихреха на европейското, обаче пък София имаше доста, Цар футбол така доста се развихри в компанията на баскетбола и волейбола и много красиви момичета. Вече е факт първия в света мис национален отбор. Този конкурс завърши и имаме избрани мис национален отбор футбол, мис национален отбор волейбол, мис национален отбор баскетбол. Казвам добро утро на първите в историята мис национални отбори. Това е Александра Богданска, мис баскетбол, Тереза Райкова, мис футбол и Виктория Колева, мис волейбол. Как се чувствате като първите в историята? Наистина до сега няма такива мис национален отбор. Тези корони тежат ли? Да, наистина сме новаторки в това отношение. Още не сме усетили тежестта им. Те първа ще усетите, но ще ви помоля и да се представите накратко. Откъде сте, на колко години, с какво се занимавате? Казвам се Александра Богданска, на 18 години съм от Благоевград, 1,83 м. Зодия? Водолей. Добре. Килограмите не си казваш? Казвам се Тереза Райкова, на 19 години от Плевен. Аз съм водолей и сега ще бъда студентка. Какво ще учиш? В Пловдив, регионално управление. О, много интересна специалност. Да. Мис футбол ще ни управлява регионално. Аз съм Виктория Колева от Стара Загора, на 23 години. Работя като модел в модна агенция и пътувам за момента. С това се занимавам, зодия Стрелец. Да, личи си по зодията, че сте борбени. И вчера ви гледаха. Имате някакъв опит. Ето, Виктория определено знае как да се държи на сцената и как да държи вниманието на публиката. Сега разбрах, ти вече имаш и такъв опит. Но смятате ли, че трябва да учите нещо тепърво, защото това е страшно отговорна мисия? Осъзнавате ли, че вие трябва да представяте и България по този начин? От тук нататък наистина много хора разчитат на нас да сме безупречни в всяко едно отношение и в съответните спортове, в които сме избрани. Затова смятаме наистина да се представим на ниво. Смятате ли на някакви курсове допълнително да ходите, нещо да се обучавате? Все пак това е нещо съвсем ново за вас. Мислим, че ще има хора, които ще ни запознаят с конкретните спортове, за които сме избрани, защото трябва да знаем всичко за тях. Да, така е. Тепърва навлизаме в нещата и в цялата организация, но мисля, че ще се справим добре. Все пак ние сме талисмани и трябва да носим положителна енергия на отбора, късмет на всичките отбори. Аз като гледам вашите усмивки, определено ще зареждате и зрителите, и играчите. А вие самите интересувате ли се от спорт? До сега нещо спортували ли сте? Интересуваме се от спорт. Лично аз, да, следя спортните събития, мачове, гледам. Професионално не съм спортувала някакъв спорт, но по-скоро любителски, нали, така колкото да поддържаме форма. Да, личи си, че има все пък някакви спортни занимания. Да. А гледате ли футболното първенство? Да. Имате ли си вече фаворит сред отборите? После ще си говорим и за играчите. Или все още нямате? Много интересно, когато дами коментират футбол. Да, ние сме подготвили една анкета. Далия Костадинова така премина по улиците, за да попита жените какво знаят за футбола. Или какво е дуспа? Мисля, че когато си карат, т.е. един отбор може би кара на другия нещо като гол, но... Дуспа? Наказателен удар във футбола. Наказателен удар. Корнер? Корнер е страничен удар във футбола. Ъглов удар. А кога се извършва? Откъде да знам? Знаете ли някое известно име от футбола в момента? Димитър Перватов. Ники Михайлов. Имате ли си фаворит от това европейско? В това европейско, да. Португалия. И аз също имам. Кажете ми един футболист от Португалия. Роналдо. Защо ви харесва той? Не ми харесва, но много го познавам.
Ами вие? На мен ми харесва Роналдо, защото е много бърз. Във всеки удобен момент, в който попадне топката, знае как да я отиграе и директно шутира. Това, което е най-важно. Германия? Знаете ли един футболист от Германия? Не. Добре, кажете ми едно чисто женско мнение. Кои футболисти са по-ефективни? Тези, които играят в нападение или тези, които играят в защита? Зависи, това е много субективно. И в двата случая има добри футболисти, за мен лично. Разбира се, защото и защитата е много важно нещо. Както на нашия футбол, примерно, най-много им липсва защитата. А в живота един мъж как трябва да играе? В защита или в нападение? В нападение при всички положения. Иначе е много скучен живот. Да. В защита. Особено ако е женен, винаги трябва да е в защита. Да, вижте, доста са компетентни дамите. Имат си вече Има фаворити. Да. Тереза, ти трябва да си много наясно с правилата на футбола. Ами ще трябва, да. За сега не съм, обаче ще науча всичко. Засада, знаеш ли кога има? Не знам. Те първо ще научиш. Както виждам, ти имаш голям интерес да научиш всичко около футбола, защото трябва да си наясно все пак кога какво се случва. Ако има негативна реакция, което много често се случва, как бихте реагирали срещу такива реакции? С усмивка. Да, наистина трябва да се абстрахираме от такива негативизми. Ние трябва да сме много позитивни, защото всъщност ние сме талисманите на отборите и трябва да им донесем само късмет и хубави емоции. Да, това ни е целта в крайна сметка. Да. По-скоро забравяме за негативните коментари и реакции, оставяме ги зад гърба си и продължаваме напред с усмивка, да подкрепяме нашите момчета. Може дори и с целувка. Защо не? Ако някой е много агресивен, разбира се, че ще помогне. Как една усмивка и целувка отваря и футболните врати. Да. Така че ще подкрепяте. Мислили ли сте си да правите и някакви танци, защото вчера имахте така един опит като мажоретки, но бяхте доста плахи. Това е моята забележка. Не трябва да бъдете толкова плахи. Притеснени бяхме, да. Това е съвсем разбираемо, но те първа вече ще се обърнете ли към хореограф? Да, мисля, че ще вземем някакви уроци трябва да вземете. Да, по-скоро уроци, съвети от хореограф. Аз мисля, че е по-трудно, когато работиш в колектив. Затова, ако всяка самостоятелно си развие някаква тематична постановка с включено танц, примерно някакви плакати, трансперанти, ще стане много, много забавно. Това е хубаво, защото аз видях и от вчера, вие всички бяхте приятелки, което за за конкурс мис е абсолютно невъзможно. Това много ми изненада, защото наистина беше различен този конкурс и много хубаво, че Маги Вълчанова имаше тази идея да го направи. Да. Защото се създава така наистина едно спортсменство, лоялна конкуренция. Вие дори си имахте някакви знаци тук преди да излезете да се направите. Я покажете какво правите. Може да го направим сега. Всеки път така се поздравяваме преди всяко ревю, което правихме за късмет. И така, но ние като цяло наистина всички момичета, които финалистките 70-те, бяхме наистина един отбор. През целите тези лагери беше толкова забавно, изкарахме си страхотно. Не сме усещали, лошата енергия, напротив, нямаше. Беше невероятно. Наистина имаше една много хубава енергия. Явно сте усвоили вече някои от принципите на спорта. Имате ли си в живота някои от принципите, от правилата на спорта, които спазвате? Това за екипността, за упоритата работа. Типично ли е за вас или тепърва ще трябва да се придържате към тези принципи? Тепърва ще трябва, може би. Най-вече сме и дисциплинирани, както в спорта. Да, по-скоро дисциплинирани, сериозни, точни. И на първо място упоритост. Да. Ще трябва да ставате по-рано, но ето вие вече с тези ранни интервюта започнахте. Ние сме свикнали, подготвени сме. Да. Вече и това ще направите. А тук става въпрос за Роналдо. Всички не го харесват. Вие също ли го харесвате? Това е бил най-желаният ерген на първенството. Да. Имате ли си някакви предпочитания от футболистите? Той е нисък. Да, обаче е хубав. На мен лично
като мъж не ми харесва, по-скоро е добър професионалист и наистина отиграва нещата, както видяхме преди 2 дена, когато играха с Германия. В смисъл, доста добре той вкара и имаше много нападения към вратата, вкара 2 гола, супер, но нищо лично, в смисъл, като мъж не ме привлича. Бербатов е по-симпатичен. Да. Единодушни сме. Да. Да, от утре отново 22 души ще тичат по терена и ще гонят една топка и милиони ще ги гледат. Това винаги ми е било много чудно как се случва, но явно има някаква магия, но се случват и много интересни неща около игрището. Андрея Драганова премина по този футболен звезден тротуар. Като запалянковците са обсебени от мачовете, половинките им не скучаят, а танцуват. Стотици жени и деца от 40 града в Украйна се наслаждават на ново флашмоб течение. Точно когато мачовете започват, те излизат пред жилищните блокове и потъват в ритъма на самба и ламбада. Това не е бойкот, а фейрплей. Сега вече всички са доволни. Канцлерът Ангела Меркел е най-големият фен на Бундестима и ще подкрепи футболистите по време на четвъртфиналите в сблъсъка с Гърция. Меркел е отменила всичките си ангажименти за петък вечер, когато в Гданск германците ще се изправят срещу елините в опит да се класират за полуфиналите на първенството. Ангела се надява на интересен и честен двубой, а дали присъствието й ще донесе победата за Германия, ще видим. Организаторите на Европейското са се погрижили доброто настроение да взима връх, независимо кой е победителят в играта. Купонът завладя Киев непосредствено преди мача Украйна и Англия. Оркестърът към Министерството на вътрешните работи в страната домакин взриви запалянковците и скъси дистанцията между противниковите отбори. Тук във фен-зоната заби и украинската поп-звезда Руслана. За съжаление, ентусиазмът на домакините не донесе победата за Украйна, но пък зареди всички с позитивни емоции. Казахте швинг. Да. Точно си говорихме с момичетата за техните девизи, които вчера споделиха, бяха много интересни. Ще ги спазвате ли пак? Първо да ги кажете обаче. Моя девиз беше България може и ще побеждава отново. Моя девиз беше Българи юнаци. А моят девиз е, че лицето на българският национален отбор винаги трябва да бъде усмихнато. Усмихнато и да побеждава. А Виктория, ти имаш много трудна и тежка задача, защото ти ще си първата, която сега ще има мисия на Олимпиадата в Лондон. Знаеш ли кой е първия матч на нашите национали? Ами, в момента не. Но тепърва започваме да се подготвяме и да навлизаме навътре в нещата. По-скоро в момента сме развълнувани след снощи, много емоции. Да, няма как тя новината излезе снощи, че ще играем срещу Англия и нашите волейболисти откриват Олимпиада с мач срещу Англия. Тепърва ще имаш време и възможност и по-спокойно да разучиш. Интересуваш ли се? Тези дни имаше така, доста се разбуниха духовете около ръководството на волейбола. Ами, да, знам за самия проблем като цяло, но не е моя работа, нали, да коментирам и да си казвам моето мнение. Надявам се нещата да си влезнат нормално, да се оправи всичко, защото трябва да победим. Те са нашия отбор и на тях това им е нужно, но според мен ще победим. Аз няма как твоето име, само ще им донесе победа, което означава победа, Виктория, и надявам се наистина много късмет, ще ги подкрепим всички, ние сме зад тях, зад гърбовете им. С английския как си? Добре. Вие говорите ли английски? Да, говорим, да. Това е много добре, защото това е необходимо. Други езици ще учите ли или вече? Това беше един от критерия на кастингите. Да знаете английски. Да, така е. А какви бяха другите критерии? Защото тук нямаше такива стройки и правила. Точно килограми, мерките и тегливките бяха така доста свободни, което на мен много ми хареса. Защото може да изпъкне така една по-чаровна личност, която не е точно 60-90-60 или колкото там трябва. Като цяло този конкурс беше много по-различен от останалите, в които съм участвала. От кастингите се очакваше от нас да бъдем много креативни, да бъдем различни, новаторки и точно това ме привлече. Караха ли ви някакви спортни неща да правите? Нещо с топка? О, да. Караха. Ние играхме в футбол, волейбол, баскетбол.
Хареса ли ви? Много беше забавно. Наистина не са типичните кастинги, нито пък типичния конкурс за моделите, които трябва да са супер стройни, стриктни и така нататък. И сега те първо започвате да пътувате, аз много ви се виждам, защото ще пътувате, но ще имате пък и много работа и отговорни задачи. Какво си пожелавате сега, освен на победа на отбора, за какво мислите, че как ще се грижите за настроението на играчите, на всички в отбора? Мислите за някаква стратегия или тепърва ще си изграждате? Аз пожелавам на себе си и на останалите момичета да се запазим такива, каквито сме. Нали, за това са ни избрали. Да. Това е много хубаво, да не се променяте, да не се главозамайвате. Именно, да. Защото тук номера с световния мир не минава. Трябва да си имате наистина истински послания. Да. И първо ще се изграждаме правилно как да подкрепяме момчетата. Аз много се радвам, че бяхте. Първото ви телевизионно интервю беше в студиото на Денят започва, в ТОК в АБ-то. Ние ще ви каним, защото е много любопитно как ще тръгнат нещата, как ще се промените. Така че ще се радвам, особено след Олимпиадата, ще имаме повод. Надявам се, много хубав. И аз също. Да си говорим как е преминало. Талисманите донесоха ли щастие? Пожелавам ви много успех и в това, с което се занимавате извън Мис Национален отбор. Вие показвате лицата си, носите красота, но има едни хора, които си крият лицата, но също създават красота и то по софийските улици. Анонимните изрисуваха софийските потайности. Косара Николаева ги излови. Сега ще видите. От мен довиждане до другия четвъртък. Помнете, че Европа е футбол, но има и много други приятни неща извън футбола. Приятен. Те рисуват през нощта и не се подписват с инициалите си. Надяват се с цветните им пана градът да се раздели с сивотата си. С тях се срещаме не лице в лице. Предпочитат да загърбят собственото си его на артисти в името на каузата да направят София една идея по-цветна. Именно с забранените от закона графити. Защото не мисля, че нашата визия или имената ни трябва да говорят, трябва да говорим с творбите си. Искаме просто да вдъхнем нов живот на разни места, които си веят и не изглеждат по много приятен начин. Имаме идея да направим още такива проекти, да радваме окото на минувачи и на всякакви хора в София. За сега са 4. Това ни им пречи за няколко дни да изрисуват естакадата над булевард България, моста на 4-ти километър и няколко трафопоста. Макар да не показват лицата си, те са амбицирани да покажат другото лице на града, извън традиционната трактовка на културното пространство. Поне до 2019 година, когато София може би ще стане културна столица на Европа. За това срещат и подкрепата на Столична община. Изненадани сме, че те оценяват, те разбират и те говорят на нашия език и се надяваме това да продължи не само в София, това да продължи на други места. Не мога да кажа, че демокрация е да излезеш и да драскаш навън, но пък хубаво е за обществото, когато някакви грозни пространства биват облагородявани, когато се смени контекста на някаква стара сграда и се покаже в нов вид и всички са щастливи. Това е интересно. Казват, че това е едва началото и се надяват това да се превърне в най-мащабния стрит арт проект у нас, а до края на месеца обещават да организират голям графити фестивал.